Здравейте хора, аз съм Ганди TV2 и с мене Гапчето! От GNT TV1. Не, GNT TV съм. Да, само GNT TV там, който кафе канала. Той Моя вика Ганди TV. Да, моя пък е Ганди TV2. Викам GNT. Добре, Габито на линия, само да се вържи тогава. Сега преди малко снимахме клип. Да, това е след това. Преди малко снимахме клип и сега Отново продължаваме. с мен, да. Сега това е нещо като продължение. Да. И пак сме отвънка. Да, тъй че ако чувате някакви шумове на камиончета, по-нормално и на колички. Или на моторчета. И на някакви неща. Да пускам ли? Да, я пускай. И почваме сега ще играем Friendly Battle. Friendly. Тън-тън-тън. Той пише, че има един от двама френд. Да знам, Фриенцо. къде да го направя? Тренинг кам? Гъби се тренинг кам. Гъби ще да кажа. Тренинг кам. Гъби ми са, не са гъби. Показва ми, че е един от два. Играем с вената, хора. Велата играе с Габито. Може ли да повярвате? Искам път ми падне. Така не се играе, бе! Къде е Торентовският армия, бе? Абе, човек! Но да, забравих, че... Човек, слагаме тук, пък тя тук долу мисли за бачи. Само не мисли. Искам реч. Не може. Реч за балуна. Не може. Но Джиант е... Джиант. Аз не съм Джиант. А къде ми виках Джиант? Гиант. Да, Гиант ми виках преди. Умри! Ей, че нямам Джиант скелетън сега да ти го сложа. Айде, миньон срещу миньон. Да разделите се. Да, това ми е хорд. Да се ги разходихме, човек. Ама имам гледалата на миньон хорд. Къде бе, не ме интересува. Yes! Миньон хорд ми заради. Дай! Да, друсай. Да. Друсай. Чакай са. Въкне, бе. Аз съм скелетната армия. Какво правя с скелетната армия? Какво правиш? Какво правиш? Спряма. Не. Много мерси, че го направи. Сега пак нещо по... Не, знаех си аз. Знаех си. Някой не служа. Чао. Всяко ми остана на едно, ще се зарадвам много. Биби. Бубу. Ама Биби. стига с този лак, бе. Нали? Ти си по-близо. Няма да имаш толкова гаден лак. Викам, няма да имаш толкова хубав лак. Окей. Глава и къс. Не си сте чули. Тос, мами! Аз използвам хак, хора. Да, ни То пък то дори няма хак, ама. Слагам два принца да се зарадва с тях. А какви ти два? Огледал. Какви ти два, бе? От какво друго мога да... Не е честно! Честно. Имаш огледалото. Аз ще умра този път. Както в моя клип. Първо ти печелиш, сега ще слушам. И го разкарайте огледал, защото ще видиш. Ами не е честно, бе, човек. Харесвам се огледалцето. Харесваш ли го? Още малко съм за 8 арена. 8 левел. На вашия тренинг камп. Да. Може. Може тренинг камп да Чакай. Аз си пазя еликсира малко. Така ли са? Не знам. Аз почвам с миньони. О, сега няма че казвам с какво започвам. Мислех, че и аз миньони ще свои. Да, моите миньони нито един миньон ни докоснаха. Къде бе? Тарам! Аз няма да си пазя колата, аз направо действам. Действай ко. Не. Не, ко. Окей. Но проблемо. Наш умър. Нет. Защити се! Ти що не си защитаваш колата, бе? Нарочно. Защитавай си я! Аз как ще я защитавам? Да, ти. И съм в друг Аз клан. мога да си имам някаква друга тактика, бе. Добре. И съм в друг клан. Смених се пак. Защото не левнах за малко и сега... Хващаш ли на бас?
Не, първа арена. Като го каза това, знаех се, че си го сменил. Уф, че съм загубена, издадох се. Не се издавай, бе. Няма миньоните. Спася мини 5. Да. Браво. Дали ще ми Много докуснеш? силно. Да, бе, те съм 4 косна, даже ще убия повече. Много. Сега ще видиш. Вълкиня! Тенг. Едно скелетче остане. Еди бе, принц. Няма да защити с принца. Оф, нищо не ми е заредило, бе! Хора, нищо не ми е заредило. Ай, нищо не ми е заредило. Абе, Да, нищо е. окей. Те, че припомнято. Къде ми скелетът? Абе, Какво правя, бе? Разкарих се стрелите! Ама ти потърсим удар. Да. Вика майка му, аз пък майка му. Леля му или там баба му, че не може да играем. Въобще вали. Къде ще вали? Ами хубаво вали отвака. Днеска е много. Валеше, ама сега е слънчевичко, така. Да, че слънчете. Да, и ми харесва. Да. Защото вчера валеше. Да. А, ти чакай миньончета! Вчера валеше много. Да, вчера валеше много. Че не можахме пак да играем. Да, ама аз все пак се накарах на ролери отвън. Какво това е? И какво искаш? Аз карах ролери. Дай тя караш ролерчета. Не, Вълкино, не. Какво е? Глава и... Гайбото преувеличава. Какво каза? Абе, стига! Ей. 10 бройки. 10 бройки. Сега ми, трябва да видите предишния клип как и да скелета там ми пишат отгоре 10. Много е смешно. Еми, пиши 10, аз към 10 бройки. Ми 10 бройки. Много. Не, пока вземай ми кулата. Ма, взема, че я взема. Не чакай, защо ще я взема. Помислих, че няма. Аз отдолу, каквото... Да, вземи я. 10. Вземи я. Добре, поне после това нещо оставя бомба. Нали, бабло, дали виждаш, че има бомба вътре? Няма бе бомба. Абе, какво правиш, бе? Абе, какво правиш, бе, принц такъв? Нали бе, принца е много умен. То се Принца е Путин. много умен. То се Путин. Не приказвай малки деца. Тук не са малки деца. Не, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Пускаме това. Не трябваше там да пускам. Бой, до дупка. Бой, ще те щупя. Как стига? Габче изпълна някакъв хак. Хора, Габче се опита да направи хак. Не, И бе. чака 2 дена и нищо не стана. Убих те без да искам. И си чакала там. Добре, колко минутки клипа? 8. Ами, това е края на клипа. Сега пак ще снимаме. Чакай, дай да правим нещо, ако искаш друго. Преди края на клипа. Имаш ли някакви честви да отваряш? Не, аз нямам, аз ги изкачих днеска за кланчеста. Ти имаш ли кланчест? Тя Габито нямаше кланчест и ни скочи. Кланчест ли имаш? Да. Къде? Аз го отворих. Къде? Тук? Аз го отворих. Къде? В кой клан си да лепне от моя? Чакай бе. Аз съм в друг клан, бе. Чакай да лепне от моята клан. Ела в моя е 1 от 50. Ама това ще имам ли кланчест? Ами, мисля не. Факт. Защото не си събирала. Добре, няма значение. Ами това е края на клипа и сега пак ще играем, ама Габито ще се снима, ние Аз сега няма да доволни. снимам. Вече няма да снимам. Аз си да снимам. Не, аз няма да играя. Тя няма да играе, добре, аз няма начин да играя. Това от мен. Отганите ви две, да ви хареса клипа, ако ви хареса. Можете да в коментарите да пишете на какви други игри искате да играе или да играем двамата с него. Може също така да предлагате някои игри, които не сме Да, играли. и ако искате на нас двамата, чакай да си покажем ние дека, да ни направят и те някакъв дек. Ето ние. Да, и вие може също да ни направите някакъв. Да, защото моя... Имаме една легендарка, Айсуза, която е баси слаба. Уф, чакай, не юст. Като апгрейд не става по-силно. Да, ама слаба както за сега. Разгледайте какво е в Габито. Е втора арената, има всички карти от втора, освен Джан Скелетън. Чакай, кой нямам? Няма Джан Скелетън. Само той.
Бомтал имам. Има само от първа арена. Имаш ли всичко? Да. Чакай, не знам. Луч, имаш ли? Имаш ли Не, Witch? ето нямам. Не. Габито няма Гоблин барел, Witch и Witch, Witch и Lightning. Lightning. Габито няма Lightning, Гоблин барел и Witch. Може да си го купя Гоблин барел. Да, и друга и Джан Скелета. Няма, аз имам левел първи Witch. Аз преди го имах. Вече го нямам. Да, защото аз си изтрия и това. Ето ги моя. Мисля, че Рейджа и това Джан Скелета правят хубаво комбо. Мисля. Какво? Гаси нещо много сега чувя. Правят хубаво комбо? Не знам. Мисля, че Lightning и Giant Skeleton бяха. Абе, Рейдж, бе! И Рейдж някак съм залъгал. Имам и бил съм в пета. Чакайте! Бил съм и в шеста арена. И от шеста арена има Mortar, Елексир Колектор и то за... Как беше, бе? Батълрам. Опа. Чакайте! Че се бъгна и камчета. Бъгна му за телефона. И Батълрам и с тях, ако искаш. Да. Ако искате. Да, това беше от нас, хора. Да. Абонирайте се, пишете долу в коментарите, както вече ви казахме и чао. И чао.